Благодаря. Здравейте, аз съм Румяна Станева и съм преподавател по португалски език в 4-та езикова гимназия. Това е колегата Силвия Илиева, която също е преподавател по португалски. Искам да кажа, че ние сме много щастливи и горди, че тази година изпратихме първия випуск, който беше приет с втори език португалски. Всички те получиха сертификат от посолство на Португалия за ниво B1-1. Португалски език може би ви се струва така странно решение, но той е четвъртия най-говорен език в света и въпреки, че в България не е толкова познат, всъщност е доста търсен на пазара на труда. Може би за някои малко им се струва, че ще е трудно, много запитвания получавам, че е трудно с два нови езика, примерно френски, португалски, испански, португалски, но това не е точно така, защото ние с колегата не че се хвалим, но сме малко полиглоти и като хванем децата, езиците вървят паралелно един с друг. Тоест, много по-лесно се учат два романски езика заедно и трябва да се използва това като някакво преимущество на гимназията. Още какво искам да ви кажа? Искам да ви кажа, че имам много хубави отношения с посолство на Португалия в София, с Института Културния Камойш и учениците, които завършват с португалски, имат шанса да започнат да учат в университет, където има еразъм и обмен с Португалия. В почти всички университети в България има обмен с Португалия, което означава, че те са с преимущество заминават на този обмен, тъй като вече имат сертификат за някакво владеене B1-1 на езика и имат възможност да се обучават по еразъм една година докато са бакалаври, една година докато са магистри в едни от най-добрите университети в Европа. Университета в Коимбра е от 1290 година, едни от първите в Европа. Няма да ви разказвам за него, защото ще загубя цялото време на света. Но искам да пожелая успех на всички, да ви кажа, че ние ви очакваме. Работим по много проекти. С колега сме доста иновативни. Работим също, освен в рамките на иновативно обучение. Работим по проектобазирано обучение и часовете са интересни, забавни за учениците. И сега да ви давам колегата, заповядай. Аз всъщност нямам какво доста да добавя. Руми беше доста изчерпателна. По-скоро да допълня това, че първият чужд език, действително и испанския, и френския, изключително много им помага в обучението по португалски език и ще се радваме да приемем още така мотивирани ученици с желание да се развиват с португалски език. Аз много се извинявам, аз всичко да добавя още. Искам също да кажа, че в нашето училище е единствената паралелка с френски и португалски в цяла България. Това означава, че те наистина излизат като търсени специалисти, защото пазара на труда наистина има нужда от такива хора. Ето Петър е първата паралелка, която завърши с френски и португалски. Има една единствена паралелка в Софийската гимназия Испанска Сервантес, която е с испански и португалски, но френски и португалски ние сме единствените изобщо в цяла България. Петър, заповядай. Здравейте на всички, аз съм Петър Божилов и ще трябва да свикна с мисълта, че вече съм бивш ученик на тази гимназия. Все още ми е малко трудно да го осъзная, но както госпожа Румяна Станева каза, това, че учим именно френски и португалски, лично от моята гледна точка, на мен ми е помогнало много. А пък и плюс това, тя много в часовете съм забелязал как винаги ни прави паралел с френския в преподаването на граматиката, което със сигурност е по-лесно за нас да го запомним. Малко думи за гимназията, за да не изпадам в много лирически отклонения. Това е едно изключително място за вашите деца и аз мисля, че е точно правилното място, защото вие като родители знаете, че средата, в която израства едно дете, е много важна. Моите впечатления са, че тази гимназия е абсолютно перфектното място, за да може вашето дете да израсне, освен в училище и академични успехи, лични такива също, тъй като тук има изключително много извънкласни дейности и учителите и ръководството се занимават непрестанно с нас и чуват нашите желания, тъй като аз бях председател на ученическия съвет. Вече не съм, но ви го казвам от личен опит. Това е изключително място и е единственото, смея да твърдя, във Варна, имайки предвид, че познавам хора в другите гимназии и съм изключително благодарен,
че имах възможността да уча и да работя с всеки един от тези прекрасни хора, които обичат учениците и обичат работата си. И не знам дали мога да добавя още нещо, но мисля, че това е точното място за вашите деца. Така че смело напред.